Големите или неравни площи нямат шанс. Люба 2 AWD е автономна безкабелна косачка, създадена да се справя с пресечен терен с зашеметяващи естетически резултати. Управлявайте Люба като кола дистанционно, за да очертаете виртуална граница, така че нямате нужда от никакви кабели, можете да създадете множество зони за косене, които Люба ще премине автоматично. Системата на задвижване на всички колела позволява косене върху наклон от 38 градуса, благодарение на вградените мотори, а адаптивното окачване гарантира гладко косене върху неравни площи. С нашата патентована задвижваща система с всепосочни колела, тревата не се поврежда, когато Люба прави завой на място. Люба е съвместима с смарт системи у дома. Алекса, кажи на Люба да започне работа. Косенето започва. За пълно безкабелно изживяване, косилният апарат е с 2 диска и позволява косене до 400 мм ширина. Височината на косене може да бъде нагласена спрямо вашите предпочитания през мобилното приложение. Соларно захранваната RTK станция позволява позициониране с точност до сантиметър, а ако GPS връзката прекъсне, Люба ще използва системата за 3D визуализация. Качеството на косене няма да пострада, дори когато няма RTK връзка за дълго време. Когато сте извън града, също няма от какво да се тревожите. Тройната система за избягване на препятствията на Люба е съставена от броня, ултразвуков радар и бинокулярно зрение, което засича всичко по пътя й. Това прави Люба безопасна за използване край деца и домашни любимци. Когато батерията е изтощена, Люба автоматично се връща към зарядната си станция. Регулирайте скоростта на косене и следете всеки прогрес, където и да се намирате, директно през мобилното приложение. Всичко това, но не само, превръщат Люба 2 AWD в идеалния избор за големи или неравни тревни площи.